На вечерието на студентския празник отиваме на живо в Арбанаси, курортното селище край Велико Търново, което е едно от най-предпочитаните места у нас за посрещане на 8 декември. Това, че деня е петък, предполага, че селото е пълно и за уикенда. Така ли обаче, на живо от един от най-големите атракциони в Арбанаси. Включваме сега Мартин Георгиев. Марти, здравей! Здравей, намираме се в атракционът, който спокойно може да събере 500 студенти. Запълнен ли е? Това е първи въпрос към Александър Карачолев, управителят на този атракцион. Здравейте! Здравейте, много ми е приятно. Да, до голяма степен сме заети. Имаме още малко свободни места, но вярвам, че с наближаването на съблемената дата ще може да посрещнем всички желаещи да празнуват при нас. Как се съобразявате с съвременните студенти с менюто? Какво меню? Те ли предпочитат? Общо ли? Как е формиран един порцион и колко ще му струва една празнична вечер, да речем, при вас? Една празнична вечер при нас би струвала в порядъка на 100 лева на човек, като в това нещо влизат освен изобилие храна и напитки и цялата празнична програма. При нас винаги е интересно, защото имаме така елитът на музикално-артистичните програми и гости-изпълнители от цяла България са при нас, така че ще бъде наистина интересно и съчетавайки ресторанта с дискотеката и с научното заведение, купона е гарантиран до ранни зори. Щях да питам, тук сте съчетали ресторант с средношно заведение, т.е. започвате в колко и кога свършвате? Началото го обявяваме винаги в 19 часа, а свършваме може би по изгрев, най-често казано. Наистина не ограничаваме нашите гости. Нека се забавляват от сърце с съображение, разбира се, за сигурност и за внимание. Не ги ограничаваме във времето, няма на кого да пречиме, купона е гарантиран. Вие сте да отбележим на такова място, където не нарушавате обществена реч, шум не се вдига, така че 5-6 сутрин е реалистично. Да, по-скоро да. 5-6 сутринта е съвсем прекрасно време да изпратим поживо поздраво нашите последни гости. Тоест не му се налага на студента да дойде на едно място да вечеря, на второ място да бъде на дискотека, на трето място да се довърши, така да кажа. Точно така. Даже доста често наши гости изчакват да могат да хванат и влаковете си за Варна, за София, защото те са около 5 часа и все пак гара Горна Оряховица е така доста логистична и наистина от тук на гарата и пътуват за вкъщи. Това ще да питам, какви гости имате? Предимно, тъй като Великотърновския университет е наблизо и Националния военен университет и Аграрният университет също. Три университета има в Търново. От тук ли идват студенти повече или от други места? Ами не, може би повечето студенти са от Варна, от София, от Плевен, от Медицинския университет. Винаги имаме много силно присъствие, Стара Загора също. Така, често сме домакини на студенти от Стара Загора. Пловдивските университети също така има интересна дестинация Велико Търново. С вас си говорихме, че ние празнувахме, с вас имам предвид, преди много години, по друг начин. Как празнува съвременния студент? Ами, това, което наблюдавам аз напоследък, така в последните няколко години, студентите вече се формират на малко по-малки групи. А ако ние събирахме цели потоци, цели по-така големи групи, 40, 50, 60 човека, сега вече са в по-малки групи, в по-малки кръгове и сякаш предпочитат повече уединените празненства в къщи за гости, в хижи, което няма нищо лошо. Това също е прекрасен начин. Търново се явява примамлива дестинация. Ние видяхме от картината, тук изкарвате националното знаме си ритуал. Тук е Царевград, Търнов, Царевец, звук и светлина, също безплатно общината. Велико Търново остава ли си така устойчива дестинация за студентски празник? Велико Търново винаги ще остане устойчива дестинация за студентски празник, защото града като град е много интересен, примамлив, приветлив и посреща много туристи. Студентите не са по-малко интересни туристи, но все пак тази година, като ден петък, 8 декември, позволява съчетаването на един малко по-дълъг празник и зимните курорти може би са малко по-така търсените и предпочитаните за съответния празник. Добре. Благодаря ви за тази информация. Весел празник. Виждам, че подреждате. Добре. И като сме, как беше, безделници, да не сме без празници. Наживо от Арбанаси и за подготовката за 8 декември.
Благодарим ти, Марти, за това включване. Има настроение. Вече сме спокойни целият екип. Велико Търново се готви за студентския празник. Същото е положението в Банско. Вече броят часовете до студентския празник. На утрешния 8 декември се очаква огромен брой млади хора да се отправят към зимния ни курорт. А това накара полицията вчера да излезе с съвети за безопасност. Повече обаче сега за подготовката в Банско ще ни разкаже Антон Чавдаров. Тони, здравей на теб. Здравейте от една традиционна механа в Банско, която със сигурност утре ще бъде много оживена, защото на 8 декември винаги е така, винаги е празник, винаги усмихнатите млади хора влизат тук, търсейки, разбира се, емоции и забавление. Заедно съм с Димитри Стоилов, който ще ни разкаже първо. Здравейте, господин Стоилов. Здравейте. Кажете, пълни ли сте за 8 декември? И за 8, и за 9. И за двата дни? Да. Как ще мине празника тук? Какво първо предлага менюто, да ни кажете? Ами, менюто предлага с 100 грама български алкохол, по желание на клиента, с две безалкохолни, една миксирана салата, придържаме се към традиционно така, да спазваме нашите национални цветове, бяло-зелено-червено да бъде салатата, с мезенца. Тоест, това е домат, краставица, сирене, домат, бяло-зелено. Това се топка, малко по-национално, топка боб с лютиница, топка млечна салата, топка катък с печена чушка, топка домашно кьопо, сиренци, кашкавалци и мизенци. Студентите одобряват, предполагам, комбинацията. Да, те направо са очаровани, когато дискутираме по менюто. Основното ще бъде свинско печено с домашно картофено пюре, чаша винце, домашна питка и бисквитена торта с маскарпоне, диджей, който... Диджея ще го чакат със сигурност. С нетърпение, да. Те си го и познават. Това ние сме работиме поне 70-80% с студенти от предните години. Става страхотен купон. Наистина човека знае как да изкара душичките и да се забавляват. Познавате си ги по имена гостите? Да, Лени може... компании или идват, или по-скоро вече така са по... Вече, няма ги тези големи компании, както през миналите години. Имаме само една по-голяма компания, която е около 20 човека. Основните като количество са по 8-7 човека компании. Като цена, колко горе-долу излиза 8 декември в тук при вас? Ми, по моите разчети, при мен е 50 лева на човек. 50 лева на човек. Да. А нощувка отделно колко, за колко? Не знае, нощувки не знае. Тоест за двете вечери 100 лева, да, един студент. За двете вечери с вечери, с диджей. А спокойно ли минават вечерите? И това е тема, която винаги разискваме около 8 декември. Полицията така винаги се активизира. Не, полиция никога не се е стигала. Ако говорим за спокойно, не може как да е спокойно. Веселба е. Веселбата не е спокойствие. Добре, до колко часа продължава обикновено празник? Еми, мога да ви кажа, че в 5 часа сутринта ресторанта вече е в работен вид за следващия ден. Обичат ли тази типична българска атмосфера младите хора? Търсят ли я? Да, все още. Все още. За радост се търсят. Това е много хубаво. Еми, и аз се радвам, защото покрай... скоро си говорихме с наши колеги, че има някакъв отлив като че ли на младите хора. Искат така по-леки заведения и нещо като по-бързо хранени, като пицария, бургери и така нататък. Но все още в много млади хора живее този дух, който е за типично традиционно българско, национално и това, което е радостно. Така ли ще се облечен и утре на празник? А всеки ден съм облечен така. И всеки ден е празник. И добре? Всеки ден е празник, да. Благодаря ви. Наистина, на голям празник очаква всички в Банско. Курортът е пълен. Всички очакват, разбира се, 8 декември да премине спокойно, безопасно за всички, за да бъде в крайна сметка празника запомнен с хубаво, както се казва. Да, да е запомнен с хубаво, с един хубав купон, без никакви инциденти и дано да премине така 8 декември в цялата страна за всички настоящи, бъдещи и вече отминали студенти. Сега отиваме към една реклама, уважаеми зрители. Взехме си глътка въздух, прощавайте, ведро настроение и веднага след рекламите обаче